Вицеадмирал от резерва Пламен Манушев представи двете книги «Каймак Чалан» и «Епопеята на Добруджа» във Военна академия Георги Стойков Раковски. Бившият командир на военноморските сили определи като най-значимото събитие за изминалата година посещението си на върха Каймак Чалан. Книгата разказва за българските герои, участвали в Първата световна война и в частност за битката, водена през септември-октомври 1916 година. Пламен Манушев призова чрез паметта на героичния подвиг да върнем духа на войника и на народа си. В следващите минути пресъздаде написаното. Август, септември и октомври на тая височина 2500 метра е било невероятно студено. Той е бил с шинела си, с шапката, с манлихерата, с една торба, с патрони стотина сигурно, с парче хляб сух, сигурно от седмица и повече, сигурно сланина, лук, парче сирене, което имало, и това му е било храната. С шансов инструмент, с лопатката, се окопала в тия канари, ги видяхте. И ежедневно е бил обстрелван с артилерия и почти ежедневно имало атаки срещу върха да бъде взет. В книгата «Епопеята на Добруджа» е описан героизмът на местното население. В нея авторът Красимир Узунов проследява съдбите и на противниковите командири. И в тази малка книжка, точно за 100 годишнината от Добричката епопея, която между прочим преди години беше абсолютно неизвестна, тайна, беше забранено да говорим за нея общо взето, тъй като сме се били и то здраво срещу руснаци, румънци и сърби. Красимир Узунов благодари на Българска армия за това, че го изградила като личност. Според него, индивидуалната памет на българина е събудена. На Каймак Чалан няма църква. Там целият връх е църква. 3120 души през 1922 година Арчи Балт Райс, един провален швейцарец, който служи на сръбска служба, взел, че посетил с коне една екскурзия, направил на върха. Труповете още стояли. Да, труповете повечето са били наши. Академичният съвет на Военна академия удостои Красимир Узунов с почетното звание доктор хонорис кауза заради успешното издирване, възстановяване и популяризиране на българското духовно-военно историческо наследство.